Здравейте! Намираме се в село Говежда, община Георги Дамяново. Причината да сме тук е ето този човек, господин Иван Велков, жител на село Говежда, който в продължение на дълги години е събирал колекция, която се е превърнала в местна етнографска сбирка на народни носии, на домашни пособия, на уреди от бита на едновремешните българи. И миналата година официално е дарил всичко, което е събрал на община Георги Дамяново, като в последствие с решение на Общинския съвет и с съдействието на държавата тази етнографска сбирка с местно значение е призната и от Министерството на културата. Тъй като искаме да запазим и да популяризираме българската култура, направихме всичко възможно с съдействието на Министерството на културата и господин Иван Велков получи съответната грамота от министъра на културата Мариан Бачев, която сега вече имам удоволствието и да му връча като народен представител от област Монтана и да му кажа, че работата е наполовина свършена. До тук имаме събрана етнографска сбирка, която официално е призната за такава. От тук нататък следва вече и същата да бъде популяризирана. Защо? Защото искаме всички български граждани и не само да могат да имат възможност да дойдат, да видят какъв е бил бита на българите от едно време, да могат да видят каква е била нашата култура, какво културно наследство са ни завещали и именно да дадем плът и кръв на това, че господин Иван Велков е опазил и е популяризирал българската култура. Именно за това каним всички в работни дни могат да посетят сградата на бившото училище в село Говежда, на центъра на село Говежда, където могат да видят етнографската сбирка с местни народни носии, с пособия и уреди от бита, да се запознаят как са живели българите от едно време и, разбира се, да могат да отнесат едно чувство на родолюбие с себе си, тъй като считаме, че за местните е изключително важно да могат да получат признание за това, което се опитат да правят и продължават да правят в лицето на господин Иван Велков, да разширяват тази етнографска сбирка като един инструмент за опазването на българското културно наследство. Ние, разбира се, ще им помагаме. Ще направим така, че и останалите етнографски сбирки в Монтанския регион да могат да получат, освен признание, да могат да получат и едно популяризиране. Считаме, че това е полезно както за местната икономика, така и за развитието и на културно-историческия туризъм в Монтана, който има изключително голям потенциал. И, разбира се, да се надяваме, че и с помощта на местната власт и с помощта и на дарители като господин Иван Велков можем наистина да възвърнем живеца в този толкова прекрасен северозападен регион.